Слънце, Хелиос, свързано е с царската власт, благоволението на висшестоящите и общият успех. Той е източникът на жизнената сила и видимостта. Луна, Селена, управлява пътуванията, посланията, сънищата и материализацията на духовностите. Като най-бързо движещо се тяло, той е посредникът между земната и небесната сфера. Марс, Арес, областта на войната, връщата, разрушението и защитата. Неговата енергия е остра и агресивна, използвана за понишение или защита. Меркурий, Хермес, владее интелекта, търговията, красноречието и невидимостта. Той е ключът към познаването и отключването на тайни. Юпитер, Зевс, свързан с богатството, здравето, почетите и социалния статус. Неговата енергия е експансивна и благотворна. 12. Венера, Афродита, управлява любовта, страстта, социалната грация и приятелството. Нейните ритуали са насочени към привличане и хармония. 4. Сатурн, Кронос, планетата на смъртта, ограниченията, затворите и некромантията. Неговата тежка, меланхолична природа се използва за свързване и дълготрайни ефекти.